рутери да крие локацията си. Това е лудост! Защо го прави? Какво печели? Май нищо за мен, не чувам всеки нов ден. Това не е добре. От мен гледай модни тенденции. Видео, влогове, прически, грим, филмови ревюта и лекции. Всички новости тук следим. Популярна не бях, с този трик не успях, но реших да плюя по теб. Лъжа или не, чудесно е, щом лайкове има, това е добре. Виж, всяка лъжа сензация става, ми носи слава. Няма лоша за мен измама, от опит знам, това е реклама. Аз ви го казвам без да го доказвам, аз ви го казвам без да го доказвам, аз ви го казвам без да го доказвам. Всичко става с монтаж, на глас си ми показвам. Сензация става, ми носи слава. Хората харесват героите, да покажат на света, че са по-добри. Вече съм по-известна, до край ще блесна едно на едно.